следващия или ти си взимай топка ми. Пробай с топката, добре. Над глава тръгни. Силвио, ти види при Мария. Какво прави ръцете, Лили? Че можеш. Изпъни в лактите и протегни от раменете. Гърба трябва да ти държи. Тежестта не толкова ръцете. Добре, давай пред гърди тогава. Това е трудно. Добре, Наталия, взимай си един камък. Сбери си. Ами... принцип има. Не, догоре. Догоре. Догоре, да, аз. Нищо, няма проблем. Нали има 5 кръга, така че. Изпъни ръцете, Наталия. Така, дръж от гърба. Раменете да са протегнати. Не, на площадката. Фани, взимай си камък. Взимай камък. Изпъни ръцете над главата. Така, по-бавно надолу, по-бързо нагоре. Или. Да видим Силвия и тя се набира. Какво стана с набирате? Взимай си един камък. Избери си. Ами отстрани на главата. Така, без да си помагаш с ръцете. Така и разгръваш се. Подскоците. Да. Добре. Така, само с пръстите. 10, да. Сега отиваш на коремните преси. 10, да. Айде, Силвия, лице ми обори. Да. Сега си тук. 5, Силвия. 5. Не, по-назад даже заспани. По-назад. Изпъни хубаво ръцете. Така, и пускай сега краката ниско. Дигаш, разтваряй краката и задържи малко. Така. Тук ако ти е лесно, това направи малко повече повторение, защото задържи малко повече, Лили. Силвия, опитай да не ги набиваш толкова краката. Поне приклякай малко, като се приземяваш. Поемай тежестта. Да, почивка сега. Какво?
Давай, той Валю ще ти помогне. Ма прави краката, идеално прави. Така. Дигайте само от дупето. Иване, тук гледай да сте максимално изпъчени гърдите. Гадно ти е на бедрата отпреде ли? Добре. Максимално изпъчени гърдите. Да, при пускането също. Да ти стегнат гърба, за да мога да разтяга бедрата и глутеуса отзаде също. И задържи горе малко. Задържи секунда. Мария!